Здравейте, аз съм бащата и мисля, защото е момче. Здравейте, аз съм майката и мисля, че е момиче. Здравейте, аз съм дядото от мъжка страна и мисля, че ще бъде момче. Гласувам. Кандидатура номер 15. Здравейте, аз съм бабата. Мисля, че ще е момиче. Жива и здрава и благословена от Бога да ни е. Аз съм чичето и мисля, че бъде момче. Аз съм Лелята и мисля, че ще е момиче. Здравейте, аз съм Батовчета и мисля, че ще е момиче. Гласувам. Аз съм Батовчетката и мисля, че ще е момче. Здравейте, аз съм чичето и мисля, че ще бъде момиче. Бог да я благослови. Здравейте, аз съм Лелята и мисля, че ще е момче. Аз съм Братовчетката и мисля, че ще е момче. Аз съм най-възрастната в компанията, в семейството и мисля, че ще е момиче. Да се роди живо и здраво и благословено. Ние сме приятелите на семейството и мислим, че ще е момче. Момче! Аз съм приятел на Георги и мисля, че ще е момче. Ние сме приятелите на Георги и аз мисля, че е момиче. Здравейте, аз съм приятел на семейството, мисля, че ще е момче. Здравейте, аз съм най-добрият приятел на младоженика.
Аз мисля, че ще е момиче. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Преди 4 месеца Бог е благоволил да си имате детенци и след още 5 месеца той ще се роди наявен и ще бъде за благословение за семейството. Наистина, едни млади хора, когато се събират, това е благословение и радост, но още по-голяма радост, когато Бог ги благославя. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fear